Вече съм в София, приключението за мен свърши. Америка беше едно от най-великите неща, които някога съм изживявал и може би ще изживея някога през живота си. Надявам се до година или когато и да е, да мога да посетя отново това място. Просто е нещо уникално, което не мога да опиша с думи. Преживяванията хем ми се стори супер кратко, хем за тези 2 месеца изживях толкова много неща, че ми е просто трудно да опиша и да кажа и да разкажа. В смисъл толкова... Ако имате възможност, просто отидете. Няма да съжалявате. Гарантирам, че това, което ще живеете там, е уникално, така че всеки, който е студент и има възможност, нека да го направи, нека да посети Америка. Наистина заслужава си на 100%. И тази седмица предстоят да се случат няколко наистина много интересни неща, които ще видите по-късно във влога, но като цяло съм за 9 дни в България и ми предстои отново едно пътуване, което е до една много интересна дестинация. И като цяло през това време съм планувал няколко неща, които трябва да се случат за тези 9 дни. Така че мисля, че ще бъде един много интересен влог. В момента трябва да оправя багажа си, трябва да се стегна. Вчера пристигнах в София. Не знам вече казах ли го или не го казах, но това видео го заснемам за 10 път. Трябва да си оправя багажа, защото имам 2 куфара и не знам още колко хиляди неща, които трябва да стегна, защото ще ходя с кола до Шумен, да видя семейството си. Така че трябва да стегна всичко това в няколко чанти или не знам точно как ще направя нещата, но нямам никакво време, трябва след 1 час да замина. Пишете долу в коментари дали искате да видите повече видеа за Америка като цяло, как може да стигнете до Америка, какво ви препоръчвам аз. Да не стигате до това положение, до което стигнах аз, да не ви се канцелира виза и така нататък. И Дари, ела тук. Дари. Аз и ето този бомбон тук. Трябва да стегнем багажа. Ще ви покажа тъкмо какво си купих от Америка. Дари, стой! Дари! Айде, до после. За начало си взех ето този MacBook, както виждате оставя много пръстови отпечатъци по него, тъй като е новият цвят, който е Dark Blue, нещо Midnight ли беше, какво беше, но като цяло остават адски много пръстови отпечатъци по него. Знаех, че е така, но все пак реших да си взема този цвят, тъй като ми харесваше най-много. Да, и сега ще го скъпя. Лаптопа ми излезе около $1600, като в България той струва около 3800 лева. Така че това излиза около 2800-2900 в български лева. Така че цената бих казал, че е доста различна спрямо Америка и България. Тук този лаптоп е доста по-скъп. Този парфюм, който е имитация на Tom Ford, мисля, но като цяло мирише доста добре, мирише почти по същия начин и струваше около $15, но съм мега доволен, издръжлив е. От TJ Maxx е. TJ Maxx е нещо като магазин в Америка, нещо подобно на Pepco, бих казал, но стоките вътре са маркови. Ако нещо е марка, като например Guess, Tom Ford, не знам с какво имаше още вътре. Дари! Остави го, Дари! Сега не съм имал никога куче, за да знам как да се справя с едно куче. В момента съм като неандерталец. Да ми оставиш билета за Луфтханза! Остави го! Ти няма да пътуваш за щатите. Защо ти е билет за Луфтханза? Ето този парфюм за подарък, който ми излезе около 89. Го взех за мен. Изключително много ми хареса. Никога съм нямал парфюм на ето тази марка. Взех си едни очилца на Gucci. Ето тук. Причината да бъда в София е, че всъщност съм на концерт на Imagine Dragons, което е доста вълнуващо за мен, тъй като съм много голям фен на групата от много време. В смисъл, това е любимата ми група. Като цяло не бих се радвал да бъда на концерт на никого друг толкова много, колкото на Imagine Dragons. Просто наистина ги обожавам. Така че да, грешка, която направих е, че взех много по-скъпи билети, тъй като ги взех от първото място, буквално, което ми излезе в Google и платих много повече, но това не пречи, тъй като бих платил много повече, за да присъствам на този концерт, така че да, като цяло се надявам концерта наистина да бъде много добре и той ще бъде, щом се Imagine Dragons, но като цяло адски жега в София днес. Така че може би ще умрем. Според мен закъсняваме малко, тъй като вратите отвориха в 4 часа, сега е 4:30, докато стигнем ще стане 5. Но да се надяваме, че ще бъдем поне на едни от първите места, тъй като билетите са за правостоящи, като цяло
Като цяло трябва да се бутаме, ама ще се бутаме. Намерих си ъгъл най-сетне. Здравейте! В Майорка съм. Пристигнах преди 1-2 дни. Беше наистина огромно приключение. Пътувах от София до Барселона и от Барселона до Майорка с Ryanair, както знаете. Това значи минимум 3 часа престой. 1 час в София и 2 часа в Барселона, общо 3 часа престой на летищата. Самото пътуване отне по-малко време, отколкото престоя ми по летищата, но това е отделен въпрос. След това бях си резервирал пътуване от летището в Палма до селото, градчето, в което съм в момента. Мисля, че се казва Кала Милор. Ще го изпиша някъде тук, тъй като испанския не ми е най-голямата сила. Но ще го изпиша просто ето тук. Закъснях, вместо да пристигна в 2 вечерта, пристигнах около 4:30, при което транспорта си беше тръгнал и се наложи да си взема такси от летището до тук, което ми излезе около 110 евро. Цяло винаги, когато пътувате, се очаква да имате някакви такива приключения, така че не се притеснявайте, може да си пътувате спокойно, на воля. Винаги се случва нещо, което в крайна сметка не сте предвидели, така че няма как всичко да бъде предвидено. В момента съм на работа тук. Работя за една агенция. Правим тим, активити, дейности, като организираме разни събития. Занимаваме се с деца, с семейства и най-различни други неща. Нещо като аниматор го разбирайте, но не българската версия, просто малко по-различно. Работата за тези 2 дни, в които съм там, ми харесва, но скоро ще се наложи да напусна Майорка, тъй като може имам късмет, както знаете. Аз идвам на едно място и ако не го напусна до 1 месец, значи има нещо грешно и нещо грешно съм направил. Но следващата дестинация отново е хубава, курортна, така че това е само нов материал за влог. Няма какво да се притесняваме. Отиваме на новата дестинация, но като за начало, първо искам да се разходя из острова. В момента ще се оправя. Аз съм почти готов. Ще си напълня чантата с неща, които може би ще ми трябват за самата разходка. Ще си взема камерата и да си направя някакви снимки, защото имам още 1 седмица тук буквално. Очаквах да стоя до ноември, но това няма да се случи. И като се оправя, ви взимам с мен и заедно ще отидем и ще обиколим. Тук наблизо има един много готин плаж, който е на около 1 час вървене, тъй като никой от колегите не реши да ми даде колелото си. Аз трябва да вървя пеша до там. Скоро ще се стъмни, затова трябва да побързам и нека да не губя повече време и направо да тръгвам. Обляках се някакво такова странно, не знам колко ме чувате с тази камера, но отивам, просто не си намерих дрехи. Много съм странен, но газ. Сега вървя, очакваме стабилна разходка, около 55 минути ми трябва, за да стигна от нас до този плаж. С колело около 15, но както казах, няма как да стане. Така че ще си повървя малко и изобщо не ми пречи. Так му ще разгледам и без това свърших работа и няма какво да правя, така че искам да разгледам и ще си обиколя едно стабилно. Така че да, до после. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to tell me how to live?
на практика това остава. Смисъл, ако не си направите няколко снимки, ще забравите след 5 години. Не, няма да забравите, но трябва да има снимки, разбира се, да погледнете назад, да видите какво става. Сега ако не се снимам тук, кога ще се снимам? Много съм подобен днеска, бе. И другото, което е, аз тук от снимане и спиране на всяка локация, ще просто погледнете, от снимане и спиране на всяка една локация, аз накрая няма да стигна до този плаж, въобще няма да вляза. Тъй като аз отделям по 20 минути на Палма, така че няма да стане. Значи, напуснахме Палмите, вече не сме там, но малко след Палмите буквално се открива нова гледка. Искам само да ви покажа за какво става дума. Ето за това, мили драги господа, се заслужава да обиколите света. Буквално вижте за какво става въпрос. Ето тук може би е нещо като стар град или не знам какво. Обаче тук е брутално. И така, обикаляйте докато сте млади. Буквално искам да кажа, че докато сте млади, търсете всякакви възможности да пътувате. Независимо какви са, дали ще е работа, дали ще е учене, еразъм или не знам с какво. Погледнете за какво става въпрос. Ето това ще ни остане, хора. В смисъл, дори и да е за някакви мижави пари, просто тръгнете, обиколете. Все до някаква степен ще се избиете, но заслужава си. Това малко ми прилича на... все едно съм в някаква пустиня. Архитектурата е някаква такава пустиня. То все пак Майорка е близо до Африка и като цяло, но ми прилича доста на Мароко. Нищо чудно, че сме толкова близо и до Мароко като цяло. Лично на мен Мароко ми е много желана дестинация да посетя. Но да. Друго нещо, което искам да вметна е, аз лично дълго време съм страдал от депресия, anxiety и така нататък. Ми се появи точно когато бях студент в Холандия и издържах само няколко месеца. Ако искате по-подробно видео, ще разкажа. Но паника атаки и подобни неща. И години се борих с това нещо. И стигнах до един момент, в който то спря да ми пречи. И този момент буквално дойде след като предприех крачката да се изправя отново срещу това, да тръгна и да обикалям, както си бях намислил преди това. И просто когато се случи, си казах, аз никога повече няма да мога да замина, никога повече няма да мога да отида и да видя какво се случва по света. Но ето, че съм тук днес, Майорка, Америка и следващата дестинация. Няма какво да ви спре, само вие самите. Погледнете за какво става въпрос. Чувствам се... В смисъл, тази част на градчето е много по-различна от централната част. В смисъл, тук сградите са все едно си в Африка или нещо подобно. И имаме, между другото, по-малко от един час да се насладим на този плаж, но хубавото нещо е, винаги има хубава страна във всичко. Хубавото е, че сме там по залез, а именно когато е най-красиво, така че надявам се кадрите да станат супер. Може да разгледате и инстаграма ми, там ще кача и снимки, така че да. Пристигнахме, искам да си снимам реакцията просто като го видя. Оле-ле! Оле-ле! They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma
figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell. Познайте, вървя от 1 час и нещото, което ми се прави във водата, няма да го казвам. Отивам, защото след малко буквално се налага да тичам по тези скали, тъй като след малко ще се стъмни и това, което видях е буквално нищо. В смисъл, аз на това място ви казвам, като човек, който адски много обича природата, че аз на това място, ако ме оставите 2 месеца ще живея, не ми трябва нищо. Ох, изкъпах се. Хора, няма такова нещо. В смисъл, имаше едни хора. Ето, че приключението свърши, слънцето се скри, но аз си изкарах лично много добре. Никога преди не съм виждал подобен плаж с толкова чиста вода, може би освен в Калиакра в България, тъй като аз тази година за първ път реших, че искам да обиколя и да видя малко повече места по света, но наистина останах изумен. Нямаше кой да ми направи снимка, тъй като приятелката ми е в болницата и нямаше кой да дойде буквално с мен да ми направи снимка. Затова се качих, имаше едни хора, които се седяха просто горе и аз ги помолих да ми направят снимка. Те ми направиха снимка. Първоначално не искаха, сигурно си мислеха, че ще ги обера или нещо подобно, но в крайна сметка се съгласиха. Така че да, има нещо наистина тъпо, като обикаляш сам, и това е, че всичките ти снимки са селфита и ти буквално не можеш да си направиш една снимка като хората, защото няма кой да те снима. Ето затова ви трябват приятели. Аз нямам.